И така, какво става, хора? Добро утро и добре дошли в новото видео. Днес смятам да снимам Full Day of Eating, да ви покажа как се храня, защо съм избрал тези храни. И да, няма да снимам най-вероятно как ги приготвям, защото иначе видеото ще стане прекалено дълго. Но да, накратко това е. Смятам да ви преведа и през моя ден днес, който по принцип не е всеки ден така. Точно заради това смятам, че може би ще ви бъде интересно. И така, без повече бавене, нека да започвам с първо хранене, защото умирам от глад. Часа е 8:30, трябва да тренирам до час. И да, нека да започваме. Но преди това... сега вече можем да започваме. Е, така трябва да изглежда. Страхотно. Повярвайте ми, това е много вкусно. Особено е така, като се разтече шоколада, става просто един тест. Малко шоколадче така. Топ. Защо съм избрал овесни ядки? Първо, защото имат фибри, въглехидрат са. Освен това, обичам овесни ядки, като ги напоя с смисъл такъв, като добавя вода, те набъбват, топ. Какво друго? Замразени плодове. Замразените плодове според мен вървят доста добре с овесените ядки. Лично мен поне доста ми харесва. На някои хора може и да не им харесва. Защо не нормален плод, примерно от магазина да го взема? Да, това също е вариант, но просто по този начин на мен ми е по-бързо, по-вкусно ми е поне за момента. В бъдеще със сигурност ще се наложи да ям и нормални плодове и зеленчуци, въпреки че всъщност почнах да ям повече зеленчуци миналата седмица. Да, овесените ядки по принцип слагам скир, понеже в скирта се съдържа суроватка, което би им помогнало да се държа по-дълго време сит. Но в случая няма. Явно съм го взял и съм забрал да вземам. Затова просто не сложих скир, ами сложих 10 грама повече протеин на прах, който няма нищо магическо, просто е по-лесно, по-бързо и реално протеина на прах е топ. В случая аз купих голяма кутия на Everbuild, 5 кг протеин с шоколад, разбира се. Шоколада ми е просто топ. Всичко шоколад го обичам. От предишни протеини бях запазил една-две кутии и си напълних тази кутия с протеина на Everbuild. Между другото, ако трябва да съм честен, съм доста доволен от тази марка. Не съм спонсориран или нещо такова, просто наистина съм доволен. Все е окей, разбива се добре, не остава така на бучки. Доста съм доволен. Даже имам и от креатина им, също съм доста доволен. Топ. Какво друго? Овесните ядки, вода, 2 пакетчета стевия, за да ми е по-сладко. Аз обичам да ми е сладко. Замразените плодове, които не ги сложих накрая, в случая сега в момента, ами ги сложих в микроволновата, да може и те малко така да омекнат, да им усетя повече вкуса, така да се каже, защото замразените понякога са ми хубави, понякога не. Зависи. Не винаги даже го правя в микроволновата. Понякога направо ги умешвам и си хапвам. Но в случая сега в момента исках
така да го направя. Да, замразените плодове, протеина на прах и най-накрая черен шоколад. Черен шоколад по принцип слагам 90%, даже понякога 99%. Не съм психопат, просто лично на мен ми е много вкусен. Обичам черен шоколад. Наистина обичам черен шоколад, дори 99% да на мен пак не е сладко. Не ми е някакво горчиво, както и кафето ми винаги е горчиво. Не обичам да ми е сладко, освен храната и живота. Слагам 90% какао шоколад на Линд. В случая този мисля, че беше 85%, понеже в магазина нямаха 90%. Така че, да. Защо използвам черен шоколад? Черният шоколад съдържа мазнини, вкуса му е брутално як, лично на мен. Съдържа антиоксиданти, нормализира кръвната захар. Изобщо преди тренировка това е топ. А това е моето предтренировъчно хранене, така че е хубаво да има от всичко. И да, това е моето първо хранене. Вземам това, оправям се и отивам на зала. Така че ще се видим после. И така хора, върнахме се от зала, изкъпахме се, оправихме се, готови сме, свежи сме, но трябва да тръгваме, а нямам време да ям тук. Затова съм си подготвил храна за изпът. В случая тук има 150 грама зърнена закуска, заедно с една доза 30 грама протеин и 250 мл прясно мляко верея. Готови сме, тръгваме, без повече да се бавим, направо ще се видим после. Ето, че вече стигнахме. Ето го, комплекс старите къщи. Аз се нося едно Red Bull без захар. Тъй да видим стаята. Току-що влязохме в къщата. Изглежда доста добре. Сега ще ви направя един тур. Така, ние сме в 10-та стая. Много готини дръжки. Да цъкнем, че не се вижда много. И да заключим да не облекат. Тук имаме много хубаво килимче. Така, имаме кухня, което е много добре. Да, работи. Имаме котлони, това предполагаме хладилника. Да, това ми е Red Bull, тя го е сложила вътре. Само неща, които няма да пия. Защо няма без захар? И Red Bull е без захар, добре че аз имам без захар. А те да са захар. Вода перие, затова ще се помислям. Не. Така. Тук имаме някакви работи. Така е микроволнова, супер. Добре. Така, тук имаме баня. Опи. Така, да, така. Нищо интересно няма. Изглежда добре. Тук сега сме сложили бокуците. Телевизорче, има и камина. За лятото е супер. Да се топлим, да не вземем да настинем. И сега се качим на втория етаж. То е затворено. Тук се случва магията.
Това предполагам са лампички там. Готино полюлейче имаме. Масичка, климатик. Имаме климатиче. Имаме и шампанско, което няма да се използва. Дъвки, червило. Тук имаме това, кое е мекичко. Джакузи, душ, туалетна, така пак огледало, голяма мивка. Като цяло, ще се изсипя. Изглежда доста добре. Very nice. Very nice. Като цяло изглежда доста добре. Местенцето изглежда супер. Предполагам и басейнчето ще е топ. Нека да излизам отвънка. Имаме много добра гледка. Ей, куче! Просто тотална гледка. Ето така съвсем спокойно, можеш сутрин с кафенцето, цак, на гледчица, просто... Между другото, имаме включено сафари, което предполагам майче ще е с ето онзи джип офроуд сафари. Не знам къде е всъщност. Добре, затворихме. Ще стреляме с пушка. Мисля, че имаме да дегустираме и вина, които реално няма да дегустираме, защото аз съм в подготовка, не мога да пия алкохол и често казано и не искам особено, пък приятелката ми не пие алкохол. Така че само ще ги помиришем, така да се каже. Сега отивам да се преоблека, защото ми е много топло. Най-вероятно ще се взема не вана сега, ама един душ и после ще се видим за следващото хранене.
И така, ето, че дойде време за трето хранене. Реално трето и четвърто хранене, понеже сме малко назад с графика и реално ще ги изям наведнъж. Тук имаме 120 грама ориз общо, по принцип ям по 230 грама, но просто днес ще разберете малко по-късно защо съм на 120 грама ориз. Имам 200 грама пилешко месо, маслини малко за мазнини, яйце също протеин и мазнини, и като цяло самото хранене е топ. Лично на мен ми е много вкусно. Искам да вметна, че тези храни аз ги ям, защото на мен лично са ми вкусни. Няма нищо магическо в ориза, картофите, месото всеки ден. Просто аз обичам тези храни, на мен са ми вкусни и затова ги ям всеки ден. Все още нямам чак толкова много плодове и зеленчуци в самата диета. Не съм си вкарал по-скоро, понеже не ми се ядат чак толкова много, въпреки че скоро най-вероятно ще започна да ям повече диня. Може би ягоди, защото те са доста нискокалорични, малините също са доста нискокалорични. Защо ориз? Просто обичам ориз, наистина много обичам ориз. Това ми е храненето в тренировъчен ден, в почивен ден ям реално картофи, понеже те са по-малко калории, имат повече фибри. Динята е супер плод, тя има изключително малко калории. Мисля, че около 150 калории на 500 грама диня или нещо такова, което е просто топ. Наистина топ. Това е доста голям обем от храна с доста малко калории. И ще ви държи сити доста дълго време. И освен това, плодовете съдържат витамини и минерали, които са изключително важни. За зърната закуска днес не ви обясних реално защо я ям. Сега ще ви обясня. След тренировка имам най-много въглехидрат за ядене, защото според мен тогава е най-добре да си хапваме по-голямата част от въглехидрата, защото имаме два положителни механизма за анаболизъм, които са стимулация на глюкоз транспортер 4 и стимулацията на инсулина от самите въглехидрати, което е супер. Хубавото на зърната закуска е, че тя е сладка. Щом е сладка, това значи, че аз няма да имам чак толкова много крейвингс, понеже си хапвам сладкото, придържам се към диетата и всичко върви. Не искам да ям вафли, пици и така нататък. Всъщност бих хапнал една пица, но вафла не бих ял, но да не се размечтавам, защото те сега ще огладня. Нямам желание за сладко, това е ползата от зърната закуска. И сега толкова съм се обяснявал, нека да ям, защото умирам от глад, да се кача горе, да се изкъпя, да се оправя, да се почина малко и да отиваме за последното хранене. Оп, и така, готови сме. Готови, свежи. Обуваме се и отиваме да хапнем. Преди малко седнахме. Сега си поръча една, това беше овчарска салата. Да. Кока-кола зиро пием, защото трябва да си пазим фигурата в крайна сметка. И сега ще видим какво ще пристигне след малко. Тя вече хапва. Но вижте тази гледка. Брутална е. Това изглежда много добре. Нямам търпение да го опитам, между другото. Сега да направим един тейст тест. Докато месцето мирише добре. Това е може би една от най-хубавите пържоли, дето съм ял някога. Много добра. Тази е много добре. Панирани пилешки хапки с корнфлейкс, салатка. Тук е масач. Това е пърленка, чеснова и комбинирана. Нали комбинирана беше? Да.
И разбира се, колите. И така, хора, върнахме се от вечерята. Беше много вкусно. Наистина беше супер вкусно. Аз ядох сач, пилешки, имаше малко свинско, с много зеленчуци и една свинска вратна пържола с картофи, които не бяха пържени. Аз всъщност и една пърленка или половин пърленка, нещо такова. Силно препоръчвам това място, ако сте близо до Бургас, дори да не сте всъщност близо до Бургас. Комплекс Старите къщи, Медово, на 21 или 23 км от Бургас, горе-долу 30 на минути някъде. Наистина готвят много вкусно. Както сами видяхте, пържолата беше топ. А вкусът беше, повярвайте ми, още по-хубав. Сега ще се оправим малко. Ще се привлечем. Малко да се починим, ще се изкъпим. И това е. Така приключва този клип. Надявам се да ви е бил интересен, забавен, приятен, готин за гледане. Ако наистина смятате така, ударете един лайк, абонирайте се и се пригответе за още доста яки клипове.